Здравейте! Днес ще си говорим за това какъв е маршрута към твоите пари според матрица на съдбата. Здравейте, с вас съм аз Златина, експерт по себепознание, международно сертифициран коуч и психолог. И днес в това видео ще ви дам пътна карта към вашите пари с помощта на матрица на съдбата. Имате ли чувството, че вашият потенциал е неразкрит, че постоянно се въртите като хамстер в колело, че не знаете кои сте, че имате трудности със собствената си самооценка, постоянно се учите, а нямате доходи, ходите на работа на сила, не знаете какво искате и на къде да вървите, имате трудности в отношенията, постоянно изпитвате стрес и тревожност, печелите колкото да оцелявате, живеете в дългове и кредити. Ако нещо от това, което чухте, се откликва във вас и се разпознавате в него, то това видео е за вас. Горещо ви препоръчвам да оставите всичко друго и да съсредоточите цялото си внимание върху информацията, която ще ви дам. И за да не забравите по-късно, още сега спрете видеото на пауза, подпишете се на моя канал, ако все още не сте го направили, тъй като забелязвам, че над 90% от хората, които гледат моите видеа, не се подписват на канала. Не знам защо. Най-вероятно ви мързи да се регистрирате в YouTube, за да може да се подпишете и да поставите харесване, но мили мои хора, в Вселената работи така наречения закон за енергообмен. И всеки път, когато вие получавате информация, която ви носи дори частичка полза, а не давате нищо от себе си в замяна, след това ви се отнема. Било то под формата на пари, било то под формата на здраве, било то под формата на други проблеми. Затова не бъдете мързеливи. Отделете секунда, 2, там 5 минута време, регистрирайте се с акаунт в YouTube, така че да може да се подпишете на моя канал и да поставите коментари и харесвания под видеята, които ви носят полза. И така, две думи за това, а що е то матрица на съдбата като система за самопознание. В случай, че чувате за първи път за нея. В България масово наричат матрица на успеха, матрица на щастието и така нататък. Оригиналното име на тази система е матрица на съдбата. Тя е създадена от Наталия Ладини в Русия през 2006 година и до ден днешен в Русия вече има стотици школи, които всеки един от тях е добавил по нещо свое в този метод, в тази система за самопознание. Всеки един от учителите, които преподават тази система, така прави своите изменения, влага своите проучвания и така нататък. И днес в повечето школи тя е в много по-изменен вид от този, който е бил в началото. Аз изучавам тази система повече от 5 години и не спирам да се удивявам как всеки ден откривам нови и нови неща. Това е изключително дълбока и точна система за самопознание и саморазвитие, но само при условие, че човек я изучи и познава достатъчно добре. А такива хора са малко. Затова често чувам думи от типа на това е глупост, това не работи. Аз си поръчах консултация, но резултат нямаше никакъв. Да, действително метода не работи. За този, който не е вложил достатъчно средства, време и усилия, за да го опознае сам, за да се научи сам да анализира своята матрица и да може с помощта на нея да взема решения ежедневно, буквално ежедневно, или този, който е попаднал на слабо квалифициран консултант. Това е метод, с помощта на който вие самите можете да създавате вашата реалност. И метод, който във всяка една ситуация може да ви даде отговор как да постъпите. Често матрица на съдбата се приравнява с нумерологията, но това е неправилно. От нумерологията тук е взето единствено и само събирането на цифрите, в случай, че имаме число по-голямо от 22. Тъй като един от основните принципи на матрица на съдбата е, че в нея могат да присъстват само числа от 1 до 22. И ако при построяването на матрицата получим число по-голямо от 22, то задължително събираме още веднъж цифрите помежду му, за да получим число в диапазона от 1 до 22. Методът всъщност е много по-древен от официалната дата на неговото откриване. В неговата основа лежи учението за архетипите, които са заложени във всеки един от нас и които се изобразяват в 22-та големи аркана на Таро. В тази система за самопознание няма и 1% гадание, няма предсказание. Има много психология и дълбочина. И аз изучавам системата предимно при хора, които освен, че се занимават с матрица на съдбата, имат психологическо образование. Това са хора, които са работили психолози 10, 15, 20 години, но са установили, че благодарение на комбинацията от психология и тези древни знания се случва така, че нещата при дадения човек се ускоряват в пъти. Защото това, за което може да ви бъдат нужни
3, 4, 5, 7, 10 или дори повече психологически срещи, за да откриете като проблем, матрица на съдбата може да ви насочи буквално в рамките на 1 час, стига консултанта да е достатъчно знаещ и можещ. Матрица на съдбата се изразява във вид на осмограма, два квадрата един в друг и съдържа множество числа от 1 до 22. Както казах, те отговарят на 22-та големи аркана на Таро и тези големи аркани на Таро се използват за разчитането на тази схема, която получавате. Това са архетипи. Всеки един от тези аркани е архетип. И всеки един архетип е уникално отражение на събрания в него човешки опит. Това е някакъв образ, който се съхранява в колективното подсъзнание. Числата в матрица на съдбата се наричат енергии, аркани, архетипи, някои ги наричат кодове, диаманти, брилянти и така нататък. Всеки си измисля какво ли не е, само и само да звучи авторско, само и само да звучи по някакъв по-различен начин. Но най-често понятията, които се използват, са аркан, енергия или архетип. И е важно да се знае, че енергиите в матрица на съдбата не са нито добри, нито лоши. Те просто отразяват различни страни на човешкия характер, човешката същност, човешкото поведение, човешките мисли дори, човешките намерения, човешките чувства. Защото всеки един аркан може да се разглежда като мисли, като чувства, като действия, но това е вече в по-голяма дълбочина. В матрица на съдбата има зона, наречена паричен канал или линия на парите. Как линия наричат също? Но да кажем, че аз използвам най-често паричен канал и линия на парите. И много често, когато човек се обърне за консултация или пък сам се обучава по матрица на съдбата, му се обяснява, че в случай, че той има финансови трудности, отговорът трябва да търси именно там в паричния канал. Паричния канал са ето тези 3 числа. В случая тук на картинката на доларчето има 5, до него пише 7 и в горния край в оранжевото кръгче пише 16. Но това е огромна грешка. Погрешно е да се смята, че човек единствено и само по тези 3 числа може да анализира своята финансова сфера, може да анализира избора на професия и своите трудности. Всъщност всяко едно число в матрица на съдбата може да се разглежда като отговор на тези въпроси. От типа на защо не печеля достатъчно, защо не се чувствам добре на работа, защо ходя на работа на сила, защо печеля пари, но ги харча, защо не мога да задържам средства, защо печеля примерно определена сума, но над нея не мога да спечеля и така нататък. Това могат да бъдат десетки, стотици дори въпроси, на всеки един от които матрица на съдбата може да даде отговор, стига, както казах, човек да има нужните познания по тази система. Но в това видео няма да говорим за значението на всяко едно число по-отделно, тъй като видеото би станало няколко часа. Днес аз ще ви дам маршрут по основните точки, които човек следва да върви като, така да кажем, карта, по която да анализира своята матрица на съдбата, за да намери отговора на тези въпроси от типа на защо не печеля достатъчно, как да печеля повече и така нататък, но без да давам характеристики на всяко едно число по-отделно. Характеристики на всички енергии от 1 до 22 ще запиша в отделни видеа за всяко едно число, като такава информация на български език безплатно аз не съм видяла да се предлага абсолютно никъде. Това ще бъдат видеа, които ще бъдат от една страна повече от всичко, което може да намерите свободно в интернет пространството, но от друга страна доста по-съкратени от това, което може да получите при лично взаимодействие с мен. А как може да взаимодействате лично, ще ви разкажа малко по-нататък. И така, пристъпваме към маршрута за анализ. Първата стъпка за увеличаване на доходите ти или за да намериш отговор на въпросите, които вече споменах, е да познаваш себе си и своите силни страни. Тази информация на практика се съдържа в цялата матрица на съдбата, но най-ярко твоите силни страни са зашифровани в твоя ден и месец на раждане. Денят на раждане е точка А в матрица на съдбата. Ето тук съм я отбелязала точка А, това е най-лявата точка в матрица на съдбата. Нарича се визитна картичка или портрет, това е вашата дата на раждане, това е начинът, по който ви виждат другите, когато не ви познават, но това са и вашите силни страни. Това са качествата, с които вие идвате в този живот. Това е енергията, която ви дава сили и ресурс и в трудни периоди от живота ви помага да се справите. Тази енергия обаче човек може да използва само тогава, когато се проявява в положителните характеристики на този архетип.
Когато човек живее в минусовите проявления, достъпа до този ресурс е силно ограничен. Следващата точка е точка Б. Тя се намира ето тук горе в матрицата на съдбата. Пропуснах да кажа, че вашата матрица можете да изчислите безплатно на моя калкулатор, линк за който има както в профила ми, така и ще оставя в описанието на видеото. Точка Б се нарича таланти, връзка с висшия аз или връзка с висшите сили. Тя отговаря и за още множество неща, но това е вече профи ниво. В рамките на това видео ще се ограничим до тези нейни значения. Когато тази енергия е в плюс, човек умее да слуша своята интуиция, своя вътрешен глас. Човек получава поддръжка от висшите сили по пътя, по който върви. Ако вие можете да кажете, аз съм на мястото си, аз знам, че вървя по моя път, то значи тази енергия е в плюс. Ако вие не можете да кажете това, това е един от сигналите, че тази енергия е в минус. Второто условие, за да увеличите доходи си, е да имате достатъчно количество енергия. Т.е. освен да знаете силните си страни, е нужно банално да имате достатъчно количество енергия. Горчивата истина е, че ако нямате физическа или достатъчно психическа, умствена енергия също така, то няма как да увеличите доходите си. Вашата енергия може да се изчерпва и блокира поради куп причини, но това буквално е предмет на отделен курс, дори не видео. И все пак аз ще запиша и ще публикувам в близко бъдеще на YouTube видео на тема какво изчерпва енергията ви общо като причини извън конкретни числа по дата на раждане. Конкретно по дата на раждане, разбира се, всеки следва да анализира индивидуално. За вашия ресурс, за вашата енергия в матрица на съдбата отговарят точка А и точка Д, която е център на матрицата. Точка А вече ви показах. Точка Д е изобразена на този слайд. Нарича се зона на комфорта, характер или лична сила. Това е вашето вътрешно аз, вашата същност, там където се стреми вашата душа. Това число оказва влияние на това как се проявявате в обществото, а оттам и какви резултати постигате, включително и в своята реализация. Това число също така ви дава ресурс, дава ви енергия, както и вашата базова енергия точка А, деня на раждане, за който вече ви разказах. За да започнете да строите своята маршрутна карта към вашите пари, първо трябва да анализирате своята точка А, точка Б и точка Д. Тези три точки образуват своеобразен триъгълник на личността и е желателно да изучите максимално дълбоко всяко едно от тези числа, за да може да си изготвите план какво бихте искали да промените в себе си, кои свои силни страни да използвате, кои таланти да разкриете и съответно да се начертаете стъпки, по които да ги разкриете. Следващата точка, която е важна, това е точка В. Но преди да ви разкажа за нея, важна информация. Съвсем скоро, най-вероятно следващата седмица, предстои да открия едно пространство, което няма аналог в България. И това ще бъде група, наречена "Запознай се със себе си", или поне това е работното заглавие, може да го променя до следващата седмица, в която група за първи път аз ще започна постепенно да разкривам на тези от вас, които имат желание, информация подробно за това как се строи матрица на съдбата, основните нейни точки, като ще започнем с основните 5 точки, за които ви разказваме сега. Като подробно ще изучим всяка енергия във всяка точка, т.е. ще дам значение готово, така да кажем, на това какво означава енергията в дадената точка, а не само обща информация за енергията. И това ще бъде на една абсолютно достъпна цена за всеки един. Честно ви казвам, че цената ще е просто подарък и да, не очаквайте, че ще ви дам цялата информация за един месец. Първо, защото това е невъзможно. Второ, защото това е безрезултатно. За да има резултат, всичко следва да става поетапно. Най-вероятно в рамките на 5-6 месеца вие ще получите тази информация по 5 основни точки, след това съответно и канала на отношенията, и канала на парите, и предназначенията, и така постепенно в рамките примерно на 9 месеца или година, вие ще се запознаете с всички основни точки в матрица на съдбата на едно, бих казала, дори не просто базово ниво, а достатъчно добро ниво.
Защо ви е нужно това? Защото вие може да си поръчате консултация при консултант по матрица на съдбата, но той в една консултация от 60 минути няма как да ви разкаже цялата тази информация, която вие ще получите в дълбочина, когато тръгнете сами да опознавате себе си. И когато вие получите информацията от консултанта, вие няма да може да използвате тази консултация така, че да решавате своите ежедневни въпроси. А когато вие се запознаете сами с всичко това, вие ще сте в състояние да анализирате своята матрица във всеки един момент, в който ви е нужно и да решавате своите ежедневни въпроси. И това е инструкция за цял живот. Това е нещо, което струва в пъти повече от това, което вие ще платите като сума за изучаването му. И изключително ценно е това, че това е група, както казах, това не е курс, това е вид коучингова група, защото аз, както ви казах, съм международно сертифициран коуч и в тази група ще работим практически с тези числа, ще има практики за изпълнение, ще имате право изключително ценно да задавате въпроси по материала и да получавате отговор от мен. И когато всеки един задава своите въпроси и вие се учите да анализирате, то може да разкриете в пъти повече информация както за себе си, за близките си, за другите хора, отколкото ако вие си платите една, две или дори 3 консултации пред даден експерт. Да, разбира се, нужно е да вложите време и усилия, но то ще ви се възвърне многократно. И все пак това не е за всеки, а само за тези, които почувстват искрен отклик и са готови да отделят това време за себе си, за своето развитие и напредък. Информация за тази група ще публикувам в моите канали в Viber и Telegram. Затова изключително важно, ако желаете да узнаете и да не пропуснете възможност за включване, тъй като тя ще бъде открита само за няколко дни, присъединете се към моите канали в Viber и в Telegram. Линкове за безплатно присъединяване и към двата канала ще оставя в описанието към видеото. Както и всякакви линкове има горе в профила ми, когато отидете, има таб линк и там има цялата информация за моите услуги, консултации и съответно Telegram и Viber канал. И така, продължаваме с следващата точка, това е точка В. Тя се нарича Препъни камък пред финансите. Това е вашата година на раждане, най-дясната точка в матрица на съдбата. Също така се нарича задача на душата до 40 години и е пряко свързана с вашето здраве, тяло и финанси, тъй като тя се намира и на първа чакра Муладхара. Чрез тази точка, чрез тази енергия идват и здраве и пари. Когато е в минус, започват проблеми с здравето и недостиг на финансови средства. Следва точка Г, най-ниско долу в матрицата. Това е вашата главна задача и най-сложна в този живот. Счита се, че идва от минали животи. Това са препятствия, слабости, но и сила, когато човек осъзнато работи с нея. В случай, че човек не премине успешно през тези уроци, то тази енергия влияе негативно и на финансовото състояние, и на отношенията, и на здравето. И разбирането на това какви убеждения и негативни модели на поведение се крият тук и осъзнатата работа, за да промените тези модели, води до трансформация и финансово и въобще цялостно благополучие в живота. И едва след като анализирате тези 5 основни точки, 5 опори, можете да преминете към така наречената материална карма. Материалната карма, това са ето тези 3 числа, които са отбелязани тук на горната картинка, в дясната част на матрица на съдбата. Съответно, важно е да се анализира всяко едно от тях по-отделно и след това така наречения паричен канал, 3 числа около знака доларче. Като те също трябва да се анализират както по-отделно, така и заедно, съвместно в съвкупност и като програма и просто като взаимодействие. Но за материалната карма и за паричния канал по-отделно, какво съдържа всяко едно от тях, за какво отговаря, ще ви разкажа в следващите видеа, в случай, че имате интерес. А как да разбера дали имате интерес? Поставете харесване, абонирайте се за канала, съответно споделяйте това видео, коментирайте, за да знам аз, че имате нужда от още такива видеа и съответно да отделя време, за да ви ги подготвя и да ви ги предоставя. Това беше от мен за днес. Благодаря ви за вниманието и ще очаквам вашите коментари отдолу под видеото. До нови срещи! Ваша Златина.